Гостуваме в кабинета на областния координатор на Българския футболен съюз в нашия град Иван Манолов. От колко време, господин Манолов, сте на този пост? От 2002 година съм на този пост до сега. Става вече 12 години. 12-13 година започваме да организирам футболното първенство на област Добрич. И сега, преди началото на това футболно първенство на област Добрич, да ни кажете как стоят нещата, готови ли са отборите, колко са те, има ли промени в състава на отборите? За разлика от миналата година, тази година имаме два нови отбора. Това са Рома Тервел и Дружба село Безмер, община Тервел. И другите всички са останали. Утре е последния срок за картотекиране, за минималното картотекиране, с цел да се включи в програмата за следващото първенство, тъй като в последния момент програма не се прави и ако се откажат, тогава става една промяна въобще на всички тези изисквания, по които се прави тази програма. И затова съм дал срок до утре минималното 12 човека да картотекират и съответно да им кажа как ще играят, дали домакини, дали гости, с цел да може друга седмица на всеки един отбор да се направи подготовка за самата среща. Дали ще бъде домакин, дали бе гост, все пак се изисква някаква организация, лекар, охрана, подготовка на съблекални, тъй като първи кръг е. Знаете, че българина малко е снисходителен към своите изисквания, винаги в последния момент се сеща какво трябва да направи. Кога ще стартира самото първенство? Стартира на 6 и 7 в селото неделя. Това са първите кръгове на двете областни групи, запад и изток, тъй като съобразно разстоянието съм ги разделил на тези две зони. По-малко да пътуват, по-малко разходи да има за самото пътуване. Така, има ли някакви нови изисквания по отношение на самото провеждане на надпреварата? Изискването са те винаги не същи за областните първенства, тъй като там съвсем са малко парите, които се отделят за възстановяване на базите. Сега има отбори, които кандидатстват в програми, но програмата кога ще излезе и кога ще се направят, но минималното изискване е да имат съблекални, затова добре и студена вода, тъй като и... Топлата не е ли задължителна? Топлата е задължителна, тъй като винаги знаете, че в страната става една неорганизирано поддържане на базите и ако оставят бойлерите, те за моментално ги откриват. Но който има си база и я поддържа и съответно иска да има топла вода, не е. Но минималното е, където се вика, всеки трябва да се сами към лукса, а не към по-лошото, където такова. А по отношение на охраната на базата? Охраната на базата е работа на стопанина, на който е собственост на съоръжението. Например, стадиона е на община, на самата община. Тя трябва да се грижи за своята поддръжка. А по отношение на охраната на футболните срещи, това е работа на футболния клуб, тъй като тяхно задължение да организират провеждането на футболна среща и нормалното и протичане. Имате ли достатъчно съдии за провеждане на сезона? Тук много голямо текучество има в съдийската колегия, тъй като с такъв район, че лятото имат работа в зимния период и пролетния период, както ние сме свикнали да ги разграничаваме сезоните. Нямат работа и търсят препитание по зимните курорти и тръгват в чужбина. Но така или иначе срещи, които се организират по програма, се обезпечават от наши съдии. Също така има много млади съдии, които навлизат в това, но ви казвам пак, от студентството, работата, това са основният проблем, който съпътстват младите хора, не само в нашата област, но и в другите области. Значи един съдия може да си направи така една допълнителна финансова сума, ако сериозно се ангажира с това? Виж сега, ако бъде сериозен, мисля, че иска да се развива, винаги може да направи една минимална работна заплата. Има ли жалби тук при вас на бити, да кажем, съдии? Миналата година имаме такива. Има ли осъден футболист за това, примерно, че е скачал срещу съдия или пък някакви наказания на публика? Виж сега, наказание на публика има, тъй като се лишава отбора от домакинство. Те правилата са еднакви за всички, дали е в областна група, дали е в професионалния футбол. Те е наредбата и съответно и се съобразяваме с тази. Но има и съдии, които са потърпевши от своите действия спрямо съдиите, но знаете, в България е тровано съдейство и съдилищата и
и по 2-3 години се влача едно дело. Имаме ли ние тук така някаква статистика, от която да знаем горе-долу какви такива случаи има, колко такива случаи? Виж сега, по принцип от така до 2 случая на полусезон се получава, тъй като, знаете, сега идват зимно, есента идва време на деливорана. Някой, ако превиши и почва да буйства, защото са колкото и да е, той вика, аз съм дошъл това, което искам да правя. В един момент някой, ако му отвърне, пък се получава друга реакция. Ходят ли с дамаджани по стадиони? Никой не може да ги ограничи и да им забрани, тъй като това е свободен ход, отиде седне си гледа. Чорпли сенки, пил вино, пък може и съответно и да се разтовара, да каже на нещо така негативно спрямо съдии или футболисти. От отборите, които са в АИБ, окръжните групи, можете ли да посочите такива, които са отличници, които имат добра организация, които не само от спортно-техническо, в спортно-техническо отношение, а просто при тях е приятно да си играе футбол, стадиона се поддържа, ходят хора? Зависи сега най-добри стадиони, тук всякъде гледам, това са градовете сега, например Шабла играе Тошово, Албена също стадион, Ганево имат добри стадиони, Рилци имат добри стадиони, но почти всички стадиони така са в добро състояние, тъй като единствено така долу-горе, нали, стадиона в Бенковски така е малко по-занемерен, но сега тези дълже, които такова, може би ще се поуправят, тъй като тревата има нужда от влага и влагата вече дава възможност тревата отново да поникне. А имат ли стимул тези отбори да преминават в по-висока група или финансовия недоимък ги спира? Основно финансовия недоимък, тъй като градовете, като ето Тошево играят в областната група, Шабла играят в областната група. Така че има, нали, Ганево бивши участници, но финансовия проблем съществува навсякъде. Тъй, че в окръжната група им трябва някакъв от порядъка до 6 до 8 хиляди. Нали. Всъщност те финансово се обезпечават от общинските съвети на съответната община. Там им се гласува средства? Основните средства, да им кажа 100%, но 90% средства идват от общината, а другите средства от тяхни спонсори, които имат. По принцип всеки един така арендатор отделя по някой лев да даде за отбора, бил екипи да купи, бил нещо друго, но арендатор също взема дейно участие за обезпечаване на тези футболни срещи. Бащата се занимава с областния футбол, докато двамата му сина, визирам Светослав Тодоров и неговия брат Павлин Тодоров, в случая са начало на Добруджа. Добруджа жени успехи. Това вече е елитният футбол на нашия град. Вие като родител предполагам, че се чувствате доста горд. Допитват ли се до вас вашите синове или вече те са надраслите баща си и момчета? Виж сега, все пак те се играят съвсем друг футбол и в различно време. Нашите виждания и разбирания единствено нали, допитваме по отношение на организационната работа. Иначе по отношение на тренировъчната работа, те са на съвсем друго ниво и в съвсем друга посока се работи в този момент. Тъй като има неща, които са изпреварили нашето време и те сега ги прилагат на младите, да им покажат как се става и ако искат да се развиват, трябва да следва този път. Било на, така да кажа, по отношение на храната, по отношението на възстановяването, трябва да мислят при всичко за самата игра. Другите неща, последствия ще живеят, но играта в футбол е до време. Имате ли спорове? Никога не споря с никого. Всеки си има собствено мнение да се решава, както и в работа. Всеки има право да каже това, което мисли. А дали е разумно или не, съответно другата страна трябва да каже, че е така. Но всеки, когато търси нещо, трябва да върви в своя път. Знаем, че от февруари месец Светослав не получава пари за това, че е старши треньор на Добруджа. Той назначи и брат си като свой помощник, но също без заплата. Това не е редно, според мен. Вие като баща какво мислите? Аз ви казах, всеки решава своята съдба. Как да постъпва. Личното ви мнение в случая? Вижте сега, личното ви мнение, как да каже едната и другата посока, след като той си вземал това решение, значи е правилно. Е преценил, че нали, с цел да каже, че дава някакъв дял в развитието на футбола в Добрич, след като не получава награждение. Иска тези средства, които такова, да стигат за футболистите, тъй като те са основно. Футболистите да са доволни, а не административен апарат да получава големите заплати, а футболистите да имат недоиминък. Защото футболиста
това, което му кажеш, трябва да го даваш на време, с цел да не се психически тормоз да не се получава. Как оценявате обединението на Изида и Добруджа? В каква насока? След като са се разбрали в тази, мисля, че в правилна посока да се развива, но не знам вътрешните там правила как са ги стигнали, тъй като според мен да се води, нали, два отбора да водят подготвителни групи, това е едно разтакаване, разчленяване на деца. Едните тук, другите оттатък. И в един момент, когато... Като ще се обединяват, да са обединени тотално. Тотално тръгват децата, от децата се преминават групите да отиват в Добруджа и съответно се развиват, тъй като едно развитие, когато децата е една спонтанна група, те по-голямо развитие, съответно следващия момент, когато едните отиват към другите, става едно катаклизми, където децата и не могат да повярват на един на себе. Пък когато са от малки заедно, мисля, че ще бъдат заедно, ще искат да се развият и ще постигнат резултат.